Хайде 90 секунди заедно с мен. Често работя вечер, но също и рано сутрин. Харесвам сода с лед и масла. Похапвам си ядки за ума. Често пиша на хартия с цветни химикали. Още химикали и маркери. Хартия с квадратчета и линия. Вуала! Често изучавам, правя записки, за да не забравям и планирам. Много подчертавам. Скици, за да може за 5 секунди потребителят да разбере какво прави в твоя сайт. Дизайнер без компютър може ли? Така пиша сценариите си. И почтата до мен. Креативността е в 3D измерение, разбира се. И слоевете съм ги наредила. Понякога слушам музика, но по-често съм в тишина. Пътувам за вдъхновение и отмора. А ти, в кое се препозна? Сподели ми.